Нито една от нас не осъзнаваше, че всъщност причината за караницата са с това, че моята най-добра приятелка харесва същото момче като другото момиче и се е чувствала супер гадно, когато е с нас, защото ние постоянно си споделяме за момчетата, които харесваме. Тя не може нищо да каже. След този побой бях много афектирана и бясна как може аз без да искам да я оцеля, да отида да й се извиня и тя да ме пребие. И момента, в който вече бях повече на себе си, както другите момичета обсъждаха ситуацията, и аз изцепих следното нещо. А вие пък само да знаехте това, което аз знам за най-добрата ми приятелка. И те веднага почнаха: о, кажи ни, какво е направила още? Аз първоначално се дърпах и не исках да им казвам. В крайна сметка, въпреки че знаех, че не трябва да го правя, езика ми просто сам се развърза и казах: ами, харесва същото момче, което и ти. Харесва го цяло лято и заедно пазехме тайната. Когато чух другото момиче, буквално